Един от основните проблеми на нас, българите, се крие във въпроса какво от това. Какво от това, че не можем да пишем правилно на собствения си език? Какво от това, че не знаем какво се чества на 6 и 22 септември? Какво от това, че не можем да назовем едно стихотворение на Вазов или Ботев? Какво от това, че българите намаляваме прогресивност всяка изминала година? Какво от това, че след няколко поколения може да ни няма като народ и държава? Този национален нихилизъм, който е обхванал българина, с времето придобива все по-плашещи размери. Надвиснал като черна сянка над главите ни, той поставя под въпрос съществуването не само на традициите и културата ни, но и на нас самите като народ. Когато обичаш или мразиш, ти показваш някакви чувства, емоции. Но да си безразличен към нещо или някого е много по-страшно от това да го мразиш. Защото ако е спряло да ти пука, то тогава със сигурност всичко е приключило. Но приключило ли е всичко между българина и родината му? Силно ми се иска да вярвам, че не е. Вярвам, че не е. Години наред българският народ е бил тъпкан, мачкан, манипулиран и подлъгван. От свои и от чужди. Хората започнаха да изпитват все по-голямо недоверие, както към власт имащите, така и помежду си. Това всеобщо безразличие, което виждаме днес, се проявява като защитна реакция срещу всичките лъжи и разочарования, в които българинът се сблъсква на всяка крачка и приглъща всеки ден. Недоверието и черногледството ни към всичко и към всички са станали нарицателни за българския начин на мислене през годините. Може би най-яркият пример за това се крие във въпросът за българската история. Какво от това, че България някога е била на 3 морета и е била могъща държава? Какво ме топли това днес, когато си погледна заплатата и се чудя как да изкарам месец? Това ще чуете от голяма част от хората, когато им заговорите за българска история. Затова днес ще се опитам да отговоря на въпроса защо е важно да познаваме историята си, а изводите оставям след това на вас. Ще започнем с това какво обединява една голяма група хора, която живее на обща територия. Обединява ги народността им и общият им произход. Но това не е достатъчно, за да бъдат тези хора единни. Широко популярен е изразът, че българинът обича родината, но мрази държавата си. За да вървим напред, първо трябва да започнем да отъждествяваме родина и държава като едно и също, защото политиците не са държавата. Държавата, това е народът. За да се превърнем в задружен и сплотен народ, най-напред трябва да се обърнем към историята си, да я изучим, да я опознаем. Да разберем, че сме не по-малко достойни от която и да е друга нация, дори напротив. Ако опознаем миналото си и историята на предците ни, ние ще имаме гордостта и самочувствието на един пълноценен народ, който по нищо не е по-долу от останалите. Така раболепието и чуждопоклонничеството ще отстъпят пред гордостта и самочувствието от това, че сме българи. И когато придобием това чувство на осъзнатост и принадлежност, ще установим, че родината ни е станала по-мила и по-свидна. Така ще се зароди истинската и трайна любов към отечеството и нямам предвид фалшивото патриотарство, което някои бъркат с родолюбие. Защото когато обичаш истински, ти си способен на всичко. Ако любимият човек изпадне в беда, ти няма да останеш безучастен и да гледаш отстрани. Напротив, ще направиш всичко по силите си да му помогнеш, за да бъде той добре. Когато възприемем страната си така, както виждаме любимия човек, само тогава можем да вървим напред. И тук стигаме отново до въпроса, как историята ще ни помогне да живеем по-добре днес? Ще започна с по-простия и по-материален отговор, който обаче вълнува по-голямата част от хората. За изминалата година Гърция е реализирала приходи от туризъм в размер на 20 милиарда евро. В Турция нещата са още по-впечатляващи. За миналата година южната ни съседка е генерирала приход от 49,5 милиарда евро от туризъм, като амбициите им за тази година са приходите да надхвърлят 55 милиарда. За сравнение, в България приходите от този отрасъл са едва 6 милиарда от европейската валута за 2023 година. Много хора ще побързат да кажат как може да се сравняваме с тези две страни, като те са светлинни години пред нас в това отношение. Финансово със сигурност е така, но не и материално. Тук също имаме морски курорти, друг е въпросът, че сме ги развили единствено до ниво алкохолен туризъм. Но в България имаме и чудесни планини с живописни пейзажи,
Отделно разполагаме с над 200 лековити минерални извора, които са чудесна предпоставка за здравен туризъм. И забележете, с над 400 000 културни и исторически обекта, намиращи се на територията на страната. С правилното експлоатиране всички тези ресурси могат да изведат не само икономиката, но и имиджа ни пред света до едни съвсем различни висоти. Но за да се случи всичко това, искрата трябва да бъде запалена от нас самите. Ние сме тези, които да тропнем с крак и да изискваме тези неща. Защото когато хората са единни и отстояват интересите си, нещата се получават. Често казваме за гърци и турци, че са националисти и обичат родината си. Винаги са обединени в юмрук, когато трябва да бранят собствените и националните си интереси. Това са хора, които са способни за едно денонощие да блокират цялата държава, докато не получат исканията си. Откъде тогава идва тази тяхна решимост? Тази обединителна сила, която ги движи напред? Отговорът е лесен. Идва от националното им самочувствие. От гордостта, че принадлежат към този народ и тази държава. И тук преминаваме към втората, по-скрита и по-дълбока причина, поради която ние българите трябва да познаваме миналото си. Ние нямаме това самочувствие. Нашето самосъзнание е смачкано и сметено под килима. Заровили глави в пясъка на безразличието, ние сме се отдали на дребнавост и завист помежду си, всеки улисан в своето ежедневие. Всичко това работи в полза за една определена група хора. Те се чувстват силни и недосегаеми, защото хората са разединени. Няма я сплъвта, няма я обединителната сила, която да промени нещата. Затова е време да осъзнаем, че знанието е сила. Опознай родината, за да я обикнеш, не е просто цитат от Алеко Константинов, а нещо много по-голямо. Знаещият човек е силен и неподвластен на манипулиране. Той има самочувствието и силата да удари по масата, да заяви своята непримиримост и да действа. За мнозина може би това звучи като някакъв блян, като нещо невъзможно. Но ние българите сме доказали многократно силата и устойчивостта си. Нас ни е имало и преди, ще ни има и занапред. И не бива да чакаме някой да се спусне свише от някъде и с магическа пръчка да промени нещата. Промяната трябва да започне от нас самите, във всеки един по-индивидуално. Нека се замислим какво можем да направим днес, за да бъдем по-добри и по-силни утре. Дължим го на децата си и на поколенията след тях, защото всички те заслужават да живеят в една по-добра България.